избираме подаръци за 1, 10 и 100 лева и ще си ги подаряваме взаимно. А за целта ще използваме ето това колело на късмета, което ще определи коя от нас какъв бюджет ще има. И тя трябва да се придържа строго към бюджета. Така че давайте да завъртим колелото. Зад камерата е и третият човек, това е Маги, така че ще я видите много скоро. Време е да завъртим колелото. Аз съм първа. Хайде, Бубето върти Готови ли колелото сме? И да видим кое ще й се падне. И аз ще избирам подарък за 1 лев, хора! Най-трудното! Огромния бюджет от цял 1 лев. Добре. Това е. Сега Деси наред. На мен И всъщност ще ми се падне? 10 или 100 всъщност? Дай ще видим Деси. Каквото се падне на Деси, останалото е за Маги. И стоп! Така, моят резултат е 10 лева, т.е. бюджета на Маги е най-голяма, цели 100 лева. Маги е най-голямата късметлийка. Маги ни прецака, да, защото ние въртим колелото и тя накрая да си. А сега нека да видим какво ще купи Маги за 100 лева. Забравихме да ви кажем, че сега е момента да разберем кой на кого ще дава подарък. В момента, както виждате, на колелото са моето име, името на Деси и името на Маги. Хайде. Аз завъртам колелото, да видим аз на кого ще подарявам подарък. И Деси ще подарява на... На Бубето ще подарява подарък. Сега да видим Бубето на кого ще подарява подарък. И съответно каквото остане за Маги. Това е положението, щом е зад камерата, няма много голям избор. Няма много право на въртене на колелото тя. Добре, значи Бубето на мене. Подаръка си става за мен. И Маги си какво Не, така. Ето е следната схема. Ти подаряваш на мен, аз подарявам на Маги, а Маги подарява на теб. Еми, добре, то колелото. Така го правим. Колелото се обезмисли, но аз съм тук. Аз съм явно най-умната от екипа. Маги ще да си запази 100 лева подарък за себе си, така че няма как да го стане. позволим. Добре, време е да видите какво ще купи Маги. Така, имам една минута да взема подарък, около 100 лева на Деси. Да видим какво ще... Една минутка тече, ти много спокойно. Тече, не, тя си има такава шапка, не може. Какво, дай. Аз мисля, че имам 100 лева, нищо, айде една гривна, защото е много яка и един ключодържател. И всичко е в розово. Така, сега маркираме да видим колко ще струва абсолютно всичко, дали съм надвишила бюджета. Нормално, със сигурност. Аз съм жена. Така, очилата. До тук 82. Добре, до тук цената 82. Така, ама май ще надхвърлим цената. Това маркирах ли? Не съм го маркирала. Добре. Надвишавам с 10 лева, сигурно съм. Надвиших с 18 лева. Дейси трябва да се сбогува с нещо до 20 лева. Може гривничките и ключодържателя не са и много нужни, но шапката, фънкото на Барби е, сигурно съм, че много ще й хареса. Тъй, че махаме гривната и това, и ключодържателя. И да видим дали ще се вместим. 105 лева. Не, как? 105 лева, от мен 5 лева. Не може! Ама как не може от мен? Не може! Трябва да са 100. Давай. Ами, какво да си взема? Айде, Деси! Айде, имам цяла минута! Добре! Не си почивам, да видим това на каква цена е. Не сме в бюджета. 10 лева. Ами, за сега съм избрала този розов химикал, защото е последния розов химикал. Това е на цена от 6 лева и какво друго да вземем? Да видим. Бързо! Опа, падна ни етикетчето, няма значение това. Какво друго има? Гледам навсякъде. Добре, със сигурност на Бубето ще трябва една тетрадка да си записвам мъдрите мисли там и сме готови. Сега да видим дали ще се вместим в бюджета. Да ги маркираме нещата. Надвишаваш. Надвишавам бюджета, хора, но сега все пак е специален ден и имаме право на отстъпка от 1 лев. Или 5. Един май. 10,98. Значи 10, втората част от сумата не е важна, така че се включваме се в бюджета. Не се брои. Да, това е подаръка за Бубето. И ще ви го подаря след малко, ще видите дали ще ви хареса. Аз вече имам уникален план. Първо, огледах хубаво магазина и забелязах, че тези балони нямат цени, съответно са безплатни.
Може би са окраса, може би ще ме изхвърлят от магазина, но аз ще ги взема, така че за сега имаме един балон. Продължаваме. Имам право на безплатна програма, така че Дейси тук може да си запише седмичната програма, какво ще прави, кой филм ще гледа. Така че до тук две неща. След което продължаваме с една Sunday Habit турбичка, тя е 50 стотинки. Така че аз даже май ще остана и с пари на всичкото отгоре, защото все пак тази турбичка може да си носи много неща, много е хубава. Ето даже ще имуща програмата вътре, все пак така да е подарък клише, да е като хората. Другото нещо, което ми хрумна, тук имаме Sunday Habit картичка и мисля да й напиша някакво така послание, нали, нещо приятно да й стане. Отделно всичките тези готини стикерчета, които може да си лепи навсякъде, ще взема по едно от всичките, те след това са безплатни. Хубаво ти накрая с най-много подаръци, най-ефтино ще излезе. Еми аз мисля, тук цъка много мозъка. Така, ами добре, имаме картичка, сега е време да я надпиша. Моят подарък не е скъп, но е много сантиментален. Слагаме стикерчетата. Време ние сега да напишем и посланието. Ето и моят другар е до мен. Ще ходиш ли при Деси? Да, знам, че не искаш, ама няма как. Ето това, просто няма как да не ме заобича още повече. Ето едно сърчице ще я нарисувам. Така, написах и послание. Ето сега всяка вечер може да го чете и да заспи спокойно. Аз съм готова с моя подарък и даже според мен няма нужда въобще и да го маркираме, защото аз останах напред с 50 стотинки и сега ще мога да ходя да си купя една бомбонка. Може да доплатиш за моя подарък. И понеже магия е длъжница, най-вероятно моите 50 стотинки ще ги дам. Какво да правя, нали сме приятелки? Айде сега е време да си раздадем подаръците и да видим на всеки реакцията каква ще бъде. И, приятели, остана последния подарък, а именно моят, който ще дам на моята колежка Деси. Вие знаете какъв е, но тя не знае, много се вълнувам. Мали, още подаръци? Давай. Деси, можеш да отвориш очи. Това е супер як! Аз не обичам балони. Добре, идеално. Чакай, има още! Още! Да, за 1 лев, ето тук. Мале, за 1 има лев много имам още неща. подаръци. Какво си взел за 1 лев? Еми, разгледай и ще видиш. Мале, я да видим. Добре, програма. Тук ще запиша, защото аз съм много неорганизирана. И така, че много добре ще ми дойде. Виждате, значи истинските приятели се познават идеално. Да, бе, виждам, чакай сега. Стикери. С тези стикери ще намерим приложение, ви казвам, значи. И сега последно ще да ми какво има и тук. За моята любима приятелка и колежка Десунка. Обичам те. Хора, просто гледайте. Значи това се казва истинска приятелка. Вижте какъв огромен подарък, ама аз направо намазах толкова много неща. Да, верно! Нали? Много яко. Това трябваше да е за мен. Как така? Вие забравихте моите подаръци. Глупости, бе! Не, ти се бъркаш. Твоя подарък е... Къде? Там е. Къде е? Е, там, виж. там. Къде? Къде? Не знам, нямам представа. Де така? Деси, не отваряй очи! Не отваряй. Искам, ако не ти хареса нещо, да се направиш, че ти харесва. Добре. Много сложно да не ти хареса, ама... Да, надявам се, че не е на... Добре, хайде познаем какво е това, Чакай. без да си отваряш очите. Оле, това е някаква игра на столна. Или... Е то сета, който е с гривничките, нали? Оня с момиченцата. Близо. Добре, това е... Това е през включалката. Не? Добре, ами тай-дай. Тай-дай! Има си тай-дай! Айде, подарявам ти го. Мислих да го оставя за мен, ама айде. Няма за мене. Добре. Много е як. Затваряй очите. Къде е десятката? Какво е това? Това е нещо по-меничко. Това са слънчеви очила, нали? Ако си оцелила цвета, значи хора, аз исках розови слънчеви очила. Ако е оцелила цвета, вие ще знаете първи. Добре, признаваме я, маги. Значи тук тотално топ, браво. И виждате, нещата ни се връзват цветово. Супер, добре, доволни сме. Айде, давай. Така, дай да видим сега десятка ще имаме ли? Мале хора, чувствам се наистина като дете на Коледа, което си отваря подаръците по телхата. Това е като кутия от Барби, има такава омалена. Ако има вътре Барби, направо... Барби ли е това? Аз не знаех, че има Барби Фънко. Аз съм най-добрата.
Това е, една вече шапка за на десятка. Барби. Това просто е за десятка, хора. Значи, каквото и да си говорим, това е наистина най-добрият подарък. А приятел? Да, най-добрият подарък е приятел. И ето го моят подарък за бубето, който идва в опаковка моите прекрасни ръце, защото на мен бюджета не ми стигна за турбичка, но пък за сметка на това добавих един трети допълнителен елемент. Бубе, готова ли си? Да. Ето, значи подарявам ти ето тази супер готина тетрадка, за да ти се връзва тук с френчето. Подарявам ти ето този супер готин химикал, защото има различни цветове, да си пишеш вътре. И освен това ти подарявам един работен ден в Sunday Habit в магазина, ето заповядай. Айде. Ма това не е хубав подарък. Не ми се работи.